Какво става, хора? Аз съм Усъпър Чо и това е 12-тият епизод на NBA 18. Кариерата. И днеска играят срещу Мемфис Гризлис. Ние сме 13 победи и само 3 загуби, което е перфектно начало. Доста добре се справяме. Доста добре започваме сезона. И да се надяваме да продължаваме така. Играта няма да е лесна, Мемфис със силен опонент. И сега, както знаете, с Хюстън Рокетс направо разбиваме всеки отбор, който ни падне. Защото сме брутални. Буквално сме брутални. Я да видиме. Какво ще ни кае Бубо? Със сигурност Бубо ще се видим. Е. Садко, сериозно ли? Оле-ле. Йо, трипен. То ни е пръска, за да мога да ги объркаме нещо. Поне да беше с женски, наистина ги объркаме. А там мой да е бил женски, знам ли? Някаква много готина музичка. Та игра искам да заиграваме добре, да вкараме точки. Вопам! Йеп! Добре. Почваме. О, 13 победи и само 3 загуби, а те 8 победи и 6 загуби. Те са доста добре. Не, всъщност, може би, може и да са добре. Абе, не знам. Искам да сме перфектни. За, като Мемфис Гризли си е добре там. А те ни водят 2 точки. Е, сега ще ги оправим. Моите хора тук ли са? А. Окей, като гледам... Тъкър Чу, колко мога да му подам? Оп, давай Тъкър. Джеймс Харден, леко да не я загубиш. Ох, тук изпусна добре. Дай сега да пазим, сега сме готови. Опа, как я? Дай на Риза, че мене ме... Ааа, трябваше да се сфал. Добре, така добре познах. Браво, Риза. Браво. А, така, вкарвай ги, вкарвай ги, вкарвай ги, вкарвай ги. Йес, добре, айде изравняваме ги. Джеймс Харден, добре ме намери там. Много ме изкефи. Така. Ооо, а, какво? Какво стана? Отнехме я и те си я върнаха, така ли стана? Как е, брат? Ей, чакай, чакай, не така, не така. Няма да успееш, няма да успееш, няма да успееш. Не, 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 не. Ааа. Ееее, така не, така не е хуб. И да вкарат N1, N1 са кофти. Ах, добре. Те са с 3 ни почват. Обаче аз виждам, моят човек Ембаха муте да се мота въгъла. Ай, защо там? Ох, това не беше яко. О, това още не беше добре. Това беше заради мене. Добре, айде Ембаха муте, лек. Лек, полек. Чакай, къде там бе? Искам на моят човек Ембаха муте. Я такък, че е свободен. Вкарваш я. Моля ти се. Но няма, той такък не ги може. Такък, че не ги може. Дай ми я на мене. А така, а така. Добре, Гордън Чу... О, Уелсецът. Уелсецът ще го търса. Стреляш.
Carlos, атака. Уелс е много добър. Уелс, че направо тройката е много опасен. Толкова лесно няма и знам, шпичи. Спирате го. С тия сте фаулъри, хора. Трябва пропусна едната. Ето, добре. Ако пропусна и втората е вълата. Добре. Вашето е, че пропусна едната. Е, сега ако мога да направим и тройка. Гордан! Гордан. О, не. Няма да я вкара та. Кафал, бе, човек. А, добре. Уелсът с вкарвашки. А, така. Добре. Браво. Окей. Okay. Аз все пак да го притисна то да не мога направя нищо. Е, бати, притиска да то няма що. Не, не. Никакъв шанс. Никакъв шанс там да вкара. Добре. Айде. О, какво хубаво пасче за Уелс. И една хубава асистенция. Добре, поведохме, поведохме. Как е, брат? Ай, чакай, какъв фал, брат? Това не го да косна. Ох, сте фал, бе, направо. Откачам. О, какъв то? Толкова не изглежда тегъв. Има звездичка, тегъв. Конан ли ще е тегъв? Ама ще се пробвам да го спра. Ехе, то как си проби. Добре, добре, добре. Една точка е сега разлика, дай сега да я вкарам. О, вас обаче виждам. Моят човек е Маха Муте, с който аз ще комбинирам. Маха Муте, трябва да се откриеш. Уелс! Yes! Браво, бе! Добре. Само една асистенция, бе, нямах ли повече? Абе се тая. Окей, поведохме с две точки, така че... Добре. Аз си пазам моят човек, аз... Не. Охо, хайде. Я пич, дай. О, какво хубаво подаване към Маха Муте. О, брилянтно. Как добре се открих. И моят човек е Маха Муте, е винаги там. Как и Конли? Не, вече по-прилично ги поведохме така. Няма Мемфисчета, няма. Съжалявам. Кефте ме, ама това са Хюстън Рокетс. Което тайма. Това може да ме смени обаче. Аз май още не съм вкарвал точка. Добре. 9 точки, чудес. Добре, викината ляво, Гасол от Cut Inside. Е, са. Добре, сега ще ме пуснали. Супер. Е, това. Е, са направо. О, какъв. Какъв пробив, направо сам се проби. О, Гордан, колко хубаво ти подавах. Това как го пропускаш, бе? Как ги пропускате тея? Арве, аз по-вероятно да вкарам така тройка. Ох,
Oh, Fox turnover. Oh, super. Dobra. Gordonchu. Аз може да си пробивам, те си около мене и ето виждате как стана, нали? Асистентика за Горданчо. Не, Горданчо по принцип му ви стреля, ама на фаст брейк е много скат. Опа! То ще взема да го затруна накрая. Ма каквито искринове да... Тук е по него спряхме Гасол. Па сега... Ето, даже пропусна ната. Е, това е! Чудесно! Не бати по 15 точки. О, пропусна ги всички! Фаст брейк! Та за какво го направих? А, ето защо го направих. За асистенция. Аз, в смисъл, нямах намерение да пасна. Ох! Я от тука си стрелям. Так, е, как го пропуснах. Толкова хубаво отнех и аз го пропуснах. Той Канли няма да може да диша. Давай тъка! Джембол. А тук сега ще скачат за нея. Бе, ние на къде нападаме просто. О, добре. Уелсец. О, тъка. Ох, тък. Тък му се помисли, че вкараш един пред живота си. Моите се мбаха Мута и Уелс, това са хората, където направо ги пръскат. Аре, Гордон от време на време, а Риза също. Риза е мой човек, също много ми хареса. Аз така, аз това го мъча просто. О, хайде. Е, пич, сега ако ми подадеш. Уелс е цо. Оу, оу, добре. Добре, тайм-аут. Ние те ги разбиваме. То гледа какво е тихо, те фенове още не качат, ние ги разбиваме. Буквално. Аз нещо обаче не мога вкарам. Ей! Yes! Yes! То Конли направо не му дам шанс никакъв. Добре. Оп! Аз така, аз мога ми на то, вижте. И сега връщам на Горданчо. Обаче много ми се събират като себе. Яви ми са. Яви ме. Не. Няма да стане. Ах, кон. То ли бе, то не мога му опази. Нищо да, аз се пробвам да си вкарвам пък. Аз то си опазих по-научално между дейто. Ай, кога изпуснах нещо. А, то Херисън е... Е, сега като не го паза то Конли, и гледай какво става. Добре, идвам. Ох, вижте какъв пас. О, асистенция. Пет асистенция на момента, ама нямам точки. Ебате, тем... Какво? Чак сега ли? Сериозно ли? Е, ти хубав кара, ама победителите сме ние. Бати, ни една точка навкараха, ама пет асистенции ти си ги пра. Аз между другото, вижте скоро ще отключа този бач.
Ого, не скоро сделал что-то. Але, не внутрь. Добре. Това е... Post-check. А, то Бубу. Жестоки просто. Бубу е царя. Оп, телефона звони. О, коуч, ди! Ей, коуч, какво става? Справям се добре. Joining the starting lineup. Ще започвам. О! Хора. Ще ми пани флепи бъра. Стига, ще започна. Майко мила, супер. Ще започваме starting. Thanks. Омага. Охо, какво става? Какво? Ей, Рейнстейн, слака нещо. Добре. You're okay, guy. You're an okay. Я ще ми кажа, че си. Don't. For after the process. Айде, де. Добре, какво ми лафи то? Не мога да разбера нещо. Супер! Лава бол. Кой па то? А, защо? Under Armour са си ми екстра. Оттусните на СЕС. Какво? Is this really? Явиме са... Брайан, какво иска? Какво? Какво трябва да направя? А, някаква тениска ще ми сложи. И аз трябва да я носа. Добре. Боже, много съобщения, много мисли и следващата игра почваме. Еба си. Супер! Ще почвам следващата игра. Yes, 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 yes! Значи добре се представяме, нищо че не вкарвам. Но просто печелиме игри. Затова. Аз като съм там и правя нещата по-лесни. Помагам на отбора, асистенцики, глупости. Ще пробвам и повече точици да вкарам от санатътка. Но сега ще ми е много интересно като почна. Като започна как ще е. Вече от началото на играта ще съм там буквално. Аз ще стана доста по-добър, така. Ще имам повече време да свикна с играта. Окей, някой каза, че у нас имам такова, някаква дреха, която трябва... Окей, има едно нещо, което трябва да направя, хора. И то да се подсиля. Чакайте, да. Добре. Ете неща, знаете, че са ми най-важни. Айде, мидрейндж ми е по-важен, че... А, е хубаво, айде, така. Добре. Айде. Ми тренчи трите точки. Трябва да ги поддържам. Окей. Какво става? Спинели? То се казваше спинели. Добре, поне не ни замотва да ни се говори. Хуел, слода, би. Супер. Я видим каква тениска ще трябва. Майкорта, да. Каква тениска ни е приготвил.
Да правим една тренировка и да почваме. Добре. Че аз днеска съм и на един урок по немски и трябва да... да направя и да носи свали преди да тръгна. Та сам... Тея пъвс. Добре, Ей, би! Къде отиваш? Добре, айде да... Доблечеме новата... Това ли е? Екстра, екстра. О, да, бейби. Екстра, екстра. Ужас. Кво е това? Не, готина си е тениската, мен ме кефи. Айде отиваме да тренираме, мисля, че сега не е важното. Или пък да почваме играта. Не, аре да тренирам. Или пък да почнем играта. Не, аре. Поне една тренировка трябва да правим. Сега започваме, не мога да се изложим и да не отиваме на тренировка. Айде, ще отиваме на тренировка, някак. Някак. Exit to street, да. Да отидем на тренировка. И да изиграме една прекрасна игра. Да се представим на максимално ниво. Трябва да покажем на какво са способни, как. И като започнем вече, наистина ще видят пълния ни потенциал. Ще почваме да бележиме точки и ще ставаме все по-силни. On fire. Следващата игра ще бележа много точки. Аз обещавам. Ще се пробвам. Ехе. Обещавам, че ще отбележа точки. Този път. Давам обещание на канала си, че ще отбележа точки. Ако ли не, поне да изиграя една прекрасна игра. Айде. Ще трябва да пром. Трябва да вкарам някои точки, каквито и да са. Добре, сега видим какво тренираме. Мисля, че е мидрин. Какво? О. Мале, мале. Те сега не пъцък. Е, Джеймс Харден, да. По-горден колко нисък обаче. Айде ми дрейнчите дай. Веднага ми дрейнчите. Какво става? Айде. Добре. Окей. Давай. Добре, това беше тъп.
Бе, какво става? Що не мога да... Ето сега го вкарахме, ма. Оп, е сега добре. Аре, бе. Добре, перфектно. Дай. Давай. Бум. И знам и аз не мога сега. Дай поне да завърши като хората. А, така. Абе, колко да е good work. Аз директно тук ли мога пусна? Хора, почваме. Ние така... ние така колко време губиме, за да излезем. Аз си мислех, че... О, направо почваме. Айде. Какво става? Шигаваме сега също Денвър Нъгетс. Те са също са един мой любим отбор. Харесват ми също Денвър Нъгетс. They are hungry for a win here. Last season they got swept by this team. Four straight losses. Ще ги унищожиме. Та-та-та-та. Какво? Да. Да. Почваме. Супер. Не, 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 ще ми стреля по-добре от нас. Висо, трябва да си го признам това. Да. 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 Кой започва, бе, Шеми? Може трябваш по-добро, по-добрат мен, но overall. Аз съм по-вървата. О, мага, ще почвам, не мога повярвам. Пасякото. Да. Лубо. Да. Сега ще изпечелиме. Първата ми игра трябва да е в победа. О, и то къде по-добре от вкъщи да започна? Houston Rockets. Сега ви казах, обещах вече, че ще вкарам точки. Трябва да вкарам някаква точка. О, как влезе, чисто. Айде. О, искам да го видя това. Като превърта, аз да съм отзад. 14-3. О, Дева Нъгът със съзле също 10-7. Вижте, вижте, вижте Теодори Лап. О, жестоко. О, мага, аз съм отзад. My everyday player. О, мага. О,
началото е най-важно по принцип. И виждам моя човек е Бахамуте! Първа асистенция, веднага почваме вече. И вече тройка! Бум! Добре. Джеймс Харден изпапка и готов. Добре. Давай, Капела. Моя човек е Бахамуте. Е Бахамуте, давай. Добре. Газ. Оу, точка, ето казах ви. И едно. И 3-1. Добре, започваме. Много добре. С асистенция вече 3 точки. Казах ви, хора, обещах ви. Ще си изпълни обещанието. Добре. Там виждам също моят човек Джеймс Харден, който също много ги цепи. Бахамуте, Джеймс Харден. Хубави подавания. Капела, хубави точки. Добре. Браво, бе! Браво, Харден, хубаво подаване и ето част, Харден. Аз ви казвам, сега като започваме друго вече. Тук то както се беше умотал, можех да му я взема. Добре. Нека просто да водим. Айде, Бахамуте. Нищо. Нъгетс. Айде, Нелсън. Йокич. Чандлер. Добре. Една точка сега разлика. О, Бахамуте, колко е свободен! Айде! Бахамуте, излагаш се! Така не трябва да ги вкарват. Бахамуте, така като ме виждаш, че проблем ти трябва да можеш да вкарваш. А не така, а не да ни повеждат. Защото вие какво става? Сега ще ме сменят ли? Какво стана? Нямаме смени. О, Шеми! Айде, Шемка! Чакай. Дай ми ебе, Шемка, просто откри някъде. Аз ще намеря. О, яра, вижте, кой е това горланчо? Боже мой! Колко пространство! Те го забравиха това момче. Още една асистентика. Джокич. Пропуска Джокич. Айде, ние сме. Уелсец. Пак се пробва. Ама не успява. Не се отказва. Да, нещо наистина не се получава с стрелянията. Колко тройки пропусна. Оф. Е са горнанчо, ако не ми я подадеш. Горнанчо! Агаде!
Наша ли? Добре. Добре, смеят не. О, тук гледам сме повеждали. Я, Мбахамут. Мой човек, бе. Мбахамута някога те притеснява, ти си. Ето. Ето това е. Ох, ох. Да, бе. Ох. Капела. О, капела. Какво подаване? Пак добра асистенция. Аз ги виждам веднага тези неща. Аз на Бахамута му прави играта. Като вкара точка, повечето съм от асистенция от мене. Чендлер, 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 Чендлер. А то обаче колко лесно си влезе и как го пропусна това. Явим дали това ще го вкарам. Оу, три точици. Добре. Добре, развихрям се, 8 точки. Видете ли като почвам какво става? Сякаш се... Опа! Джокич! Айде, Джокич! Воеме с 15 точки. О, пак сме ние. Так, още една точица. Ето, видите ли какво става? На фаст брейка мога съм опасен. О, вижте он файер, вижте има огънче. Аз ви казвам, аз ви казах, че тази игра ще е моята игра. Видете ли какво става, като аз започвам? Направо съм брутален. Сега ли ще изгъса? Да, изгъсих. Защото са... Как си, Нелсън, чу? Сега пак ще си върна огъня. Пак да вкарам, само... Браво, бе! Ох, как го виждам, Мбахамут е... О, Мбахамут е жесток си! Rockets ball, няма се брои. Second violation. Backcourt assist. Видете ли? Даже мен ме показват асист. Аз съм края на асистенциите, няма как. О, Мбахамут е, боже господи. Боже господи, Мбахамут, излагаш се. Чай аз стоя така го спра да не. Ето, аз се връщам сега при мача. Аз спрях fast break. Добре. А, малко точки, че иначе е много... Бахамут, пак ли си ти тук? Дай ми е само, бе. Бахамуте, давай. Ах, е Бахамуте. На Бахата колко хубаво му ги подавам и не мога и на целки. Не мога и на целка нещо. Оп. А, добре. Я ви аз дали мога да избързам 5, 4, 3, 2, 1. Поне про. Добре. Аз нямам спирка. Обаче. Може да се превърти, що не ми дава да превърта. А! А! Да. Какво да кажа? Аз пък го превъртях без искам, извиняйте. И тук давах някакво интервю, в смисъл... Важното е, че наистина се справяме. Ще е дълго епизодчето. Едва втората половина вече, сега повече ще играме, ще са по-дълги епизодите. Ще е дълъг епизодът това вече.
Но пък все пак Чандлер! Бум! Пропуска Чандлер, чу. Е, Ариза. О, Ариза, хубаво паче. А, как го пропуснах това! Оп, оп, оп. Какво хубаво паче беше. Оп. А, да, да, то не мога паза. И аз съм вътре в Карлон. Не мога ме спрете. Не можете ме спрете. Айде, Нелсън Чо. Нелсън Чо, изпускаш топката, Нелсън Чо. А сега то ли трябва паза? Аз да, ще паза целият отбор. Джокичът е с асистенция. Оп, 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 оп. Я колко място имам. Его капелката там. Клин капела. Нелсън. Оп, о! Взимам я, взимам я. Рокетс бол! И това всичко заради мен. Е, и сам свини. Гадняр. Как е, брат? Оф, ти па що не мога стреляш? Однако. Айде, фалче. Малко фалче си спроси. Това беше хубаво, това влиза. Точки. Аз ви казвам, че направо тази игра се развихрим. От всякъде. И как му отнех? Е, браво, че водим с 1000 точки. И това е моят човек Джеймс Харден. Тук пак няма да ме спрете. Пак връщам на Джеймс Харден и той пак ще... Не, няма да връща. Добре, колко хубави пачета пра. Добре, няма лош. Бра. Добре, следващата половина. 43 минути, това видео, бая дългичко видео. Тат доста тегаво ще сваля това видео. Ама все пак ще пробвам да го сваля на време. Ама няма как. Тук възможно ли е да ни дадат играчи на това? За най-добър играч. Бум! Влиза кошчето. Оп, Нелсън Чо. Тук е дефенсив брейкдаун леко. Абе, те обаче не са толкова назад обаче. Така че я да... Ааа, стига да е! Добре, така не трябва, така не трябва. Стига бе! 5 точки. Чай, че виждам. Давай капела. Yes! Добре. Капела нещо on fire. Ами тогава ще поддържам fire. Аааа, N1. Е, това не беше хубаво.
Ма кифете се, ама няма бият. Няма да бията. Аз съм тук, аз съм в прекрасна форма, няма да бият. Воу. Риска. Готов ли си? Готов ли си? Е са. Са малко. А, три. А, не, Риза. Не, няма ни не стигна. Не. А така. Няма никакъв Йокич. Аре бе, защо не влиза? Нещо май ми изчезна късмет. Ох, мале, ако беше N1. Ох, не, 55. Три точки. Оле-ле, две точки. Оле-ле. Те е една точка. Те не изостават много. О, Мбаха Муте, yes. Капела. Не така Капела, не. Уф, но ме яд как ги пропуснах, те така. Не, как влезе това? Боже, те ни изравниха. Ле, не. Какво стана? Айде, малко. Е, Харден, как го... Моля ви, вкарайте, добре. Няма, пропуска. Пропуска Мбаха Муте, дръж го. А, това как влезе? Харден, тебе никой не те пази, давай. Yes! Yes! Добре. Много е напрегнато. Ах. Много близка игра. Yes! Страшен съм просто. Три точки пак планина. Спирай го Том Милсап. То на Том Милсап обаче... Оле-ле. Дави Джеймс Харден. Риза. Yes! Yes! Но този епизод е дълъг, хора. Много дълъг. Прекалено дълъг. Към 50 минути е даже. Майко мила. Съм игра. И съм страшен. Оставащо малко. Player of the game! Какво? Видяхте ли? Аз съм играчът на матча. Стига, бе. Давай ми, бе. Атка, аз то ще го пра. Атка, дърпай ме. Давай ми да пра повече точки. Аз нямам никакви проблеми. Оу! Колко точки вкарах тука?
Това беше всичко за горките момченца. Нещата ще приключат. Чайче, тук ми се плете. Е, некои трябва ми я подаде, бе. А, така проси фал. Няма смисъл да правите фалчета, смисъл само си... Биеме ги. Yes! Yes! Ето, видите ли, стартър съм и съм играчът на играта. Jordan Player съм аз. Омага, успяхме, хора. Колко точки вкарахме. Добре, адски добре се справихме, разбирате ли? О, вижте какво става. О, колко точки успяхме вкараме. 18 точки. Еха. Шак, Шакил Онил и Кенни ще си говорят с мен. О мага. Post-game show. Welcome back, this is Ernie Johnson along with Kenny the Jet Smith and Shaquille O'Neal. Time now to catch up with our special post-game guest. Hey, what's up? This is Kenny. You look great out there in that win. And I believe you set a season high in scoring, young man. Da. Is it fair to call this your most complete game? Da, I'm just happy to. Wow, Kenny, I did not know about that season high. Thank you. Супер, бяхме най-добри. Jordan Player of the Game сме ние. Man of the Match. Бяхме ние. Боже, добре се представихме, браво, радвам се. Дано всяка игра вече да ни е така от сега нататък. Защото вижте, че като почваме някакси... По-друго е. Аз като почвам, ще има победа. Няма се страхуват. О, да. Post-game show presented by 2K. О, я вижте. О, да, бейби. О, да. Телефоните вече звънят. Какво става, Брайан? О, да, бейби. Добре. Хора, надявам се ви е харесал този епизод. Наистина е дълъг, както виждате, но беше жесток. Започнахме за първи път игра. Бяхме като стартър. И бяхме играч на матч. Ето това е дебют като стартър. Да бъдеш най-добрия. И хора, чакайте преди да ви кажа довиждане, някой още ми звъни. Пак то лавар гол. И биш... You are BB. Лавар, you are big bad. Кой е то наистина? Някой ни пази тук нещо. Има нещо тук, където не е като хората. Ми да. Са като ни видя вече какво ни кае. А така. Добре. Хората, това беше всичко от мене. Довиждане.